100%. Не мога си щупа лодката дори, човек. Затова е някакво много пропаднал, човек. Всички са много си. Но има някаква система. Ето, намерих мястото. Ето тук, това ми е къщата, човек. Ега. Това е къщата. Yeah. Те много хора, между другото, в първи епизод ми написаха, що снима на къде отиваше, батата пак, всички да си развиват къщата. Сега влизаме една седмица по-късно и никой нищо не е стигнал до там, че. Аз в смисъл не разбирам защо някой би дошъл чак до там, разбираш ли, за да ми открадне workbench-а, разбира се, торча, стълбичките, човек, и печката, в която имаше едно кол. Не разбирам защо някой би въобще го направи. Това е ужасно безмислено. Да си изгуби, той сигурно докато дойде тук ще му отнеме поне един час, човек. Не ми отнеме даже повече сигурно. Не повече, но... Просто много време, човек. Експозив да го направим, човек. Експозив е жалко. Окей. Съм жалко. Сме жалко, така че. Сме по-жалки от експозив. Това е едно аз да кажа, аз съм по-жалък и от Venom 2.1. Вау! Какво изхванеш, ще ти пишеш на експозива? Аз съм Кондора, пише само въпросите. Окей. Само Кондора си пише, си готен, си говори мъсъл. Кондора, извинявай, но какво мислиш за красотата и Кондора, вижте това момиче, тя болна от рак, но е красива, но се усмихва, затова е красива. Да, човек. Зай. Не съм задава по смисъл. Си много ти пич, става ли да... Мога да по смисъл. Сам си задава въпрос, човек. Майка ми също беше болна от рак, но като прочетах твоята история, се почувствах по-добре, ти си страхотен човек. Да. Сам си го написал, разбира се. Всички фенчета така на Кондора, шпо. Та няма фенове Кондора, има фенки само. Те сигурно... на Кондора, те фенките на Кондора сигурно още не знат как да влизат в YouTube, човек, така че... Съмнявам се някой да ни напсува. Не, мога ни напсуват, в смисъл... Се има някой такова, обаче това си лично нашо не е, човек, в смисъл... Да. И аз уважавам вашето мнение, ако го уважавате, ама... Това си лично ваш проблем. Или пък примерно от другите фас, където се правят на ангели, човек, тоя... Велимир Попчев, бат. Той е от моя квартал. Или пък Кондома. Кондома е пародия на Кондора, много яко. И сега, дами господа, като оправя къщата, ще се върнем след 2-3 минутки. Само да оправяме, бам, идваме след малко. И ето сега връщаме се. Разчистих тук малко и реших как да го построя, също така... Благодаря много на всички, които ми дадаха айтеми на Warp Trade и материал, за да взема. Няма кеф от хората, които казват итеми, човек. Ами не знам смисъл. Какво толкова лошо има да кажеш итеми? Нищо като замисля, няма ми трябва толкова голяма къща. Ще ми трябва много по-малка, така че. Ще ми трябва само колкото, нали, си работи. Така че ще трябва да взема брадвата от Ender Chest-а. Но в PvP България просто има команда Ender Chest. И си отварят Ender Chest-а, който ви е на спауна и може да си вземете някои от всички тайтеми, които сте си сейфнали там. Това е любимата команда, човек. Като пример на експозив. Това айтъм винаги си го сейфам. Винаги си там готен с това айтъм. Окей. В канал някой ми пише на Skype, мисля, че Crossfire в момента ми пише на Skype. Кажи колко сега, кажи колко. Според теб бялото дърво добро ли е за къща? Е, много ясно, човек. Бе, да без да е. Само че пода ми от обсидиан, човек, и ме мързи да го труша, разбираш. Така че някой от вас, ако иска го телепортирам при мен, да го втрои. Да ми строши пода, човек. Нека иска някак така ги телепортирам. Не смени почките на банята, човек. Измени пода. Окей. Да, извинявам се, че няма PvP, обаче аз не съм свъкнал да игра, нали, битки главно, така че... Е, гледай клипът на Наруто Хината. Той много ли PvP-ка? Да, той ги направо, муди ги прави, човек. Верно ли? Да. Не, нали е?
Даже ме голяма цигания човек. Да, тук пропуснахме малка част, с която говорихме за Наруто Хината. Да, да повторя ли? Не, не, не. То хората си я знам. Чисто тук трябва да се събира сендвич, човек. Си направя. Не, дали ще ми занимава да чупа пода, човек. И да, между другото, Crossfire ми писа в скайпа, имате много по-отриви от Crossfire всички. О. В момента чупиме Obsidian. Obsidian. Направих се на Zidian. На Zidan. На Zidan, Zidan. На Zinedine Zidan. Zinedine Zidan, човек. Окей. Бум. А в колко много време ще ми отнеме за да го... Знаеш какво? Аз просто ще го направя така. Ще го направя... Просто ще го направя да има, да има някакъв патърн в този под, защото така ме дразни. Какъв патърн, значи? Смисъл да има пода някакъв... Цесе. Смисъл в него. Еми, направи го от... Toxic item. Направи го от Emerald, чек. А направим Toxic Skills в Minecraft. Това нека дълга аре, просто пате, направи... където... Аре, до вечера да направим Intoxic Skill в смутато. Това нека дълга пате, където е 100 метра и с 300 спид. Е, понареш ни свърши спид, нещо сложим спида, нали, да минаш през Pressure Plate. И той бъде примерно за една минута, човек, и понареш ни през спида, разбираш. Просто пати дойде. Ха! Това е главното просто тия, че е глупо. Аре, в мутато да направим ремейк на Intoxic Skills, искаш? Може да. Аре, ще го релистим, да мостички си го изтегли. С някакви фейк имена. Аре. Аз съм Балдио. Си Бортекс. О, не, не, не! Балдио фът, кой? Бортекс, не? Не, бе. Или Бандършел. Бандършел. BB Experience. Да, да, решихме мапа, ще се казва... Toxic Skills 2? Не, просто Toxic Skills, така. Ма накрая ще го сложим с съ, не с за, че да не ни даде експлозив копирайт. Ма тата, моля някой да даде копирайт, човек. Не, дам чак. Експлозив сигурно ще е първи, че го направи. Така още малко такова да потрушим. Значи, чай сега го измислиме. Дълъг път, не, първо байковете, частта с байковете трябва да направим, аз си спомням. А, да. Значи не ще сложим задължително. След като ще сложим ония, давай да пътекайте 4 км, човек. Ма задължително ще го направим. Да ти свърши нитрото и па се пагат и дойде, човек. И някакви самолети ще сложим там на пътя. Това е лупинги, точно 5 генерираме. Не, не бяха ли 4 първоначално, бяха 4 май. Може. Първо бяха 4, ще ги генерираме с тулбокс. Крайния беше бъгнат май. А, накрая ще го правим да е невъзможно, разбира се. Като привилег. Сега се на привилег краято, не мога го финишира, човек. Аз спомням, че още началото беше невъзможно, човек. Значи, аз спомням преди като играхме мътеато. И, нали, това Клаудио прави нов мап. Клаудио Волт 3, нали беше тогава. И аз му викам на Хими, домага Хими, имам Клаудио Волт 3. И само отворих привилег на експлозив. Нали, преименувах го на Клаудио Волт 3, сложих музичка някаква такава, нали, разбираш ли? И той Химито, разбираш ли, отваря го някакъв супер много се кефи и само гледаш привилег, бат. И после из Vortex го пребах по същия начин. Той вика, са това ако е привилег, човек направи си стрима тата. И беше Toxic Skills. А, не, водата. Бери как мой някой си кърстял по привилег. Това е експлозив, човек, кой искаш? Това спомня, дето експлозив, викаше. Аз участвам в театър. Не знам си какво. Какъв театър, бе? Е, в театъра е Даскалото, вика. Театъра в Даскалото, не. Така ли? Аз това не го знае. Вика, участвам като... да, участвам, вика, в Ромео и Жулиета. Вика, аз съм Ромео. Аз се викам, що не се Жулиета, Жакар. Вие много се хранихте с него, човек, леле. Вие знаете просто какво беше един ден с експлозив и Химито. Значи сутринта си лафиме, примерно. И започват
двамата взаимно се хранат, кой дженерейтва повече лупинги в мътато. Отварят си маповете и почват да си броят, нали, кой дженерейтна повече днеска. И след като установим, че експозив е дженерейтнал повече, той се садва, човек, затваря. И след което ни се скарат, псуват се налично, един я напуска дискусията, блокират се, човек. И ми казват да им предавам, нали, кой колко е жалък, нали, един. Аз трябва да казвам, примерно, на химито експозив ти каза еди какво си, и после да казвам на експозив химито ти каза еди какво си. След което вечерта пак се сдобряват и снимаме на нещо клип. И си лягат, и на сутринта пак същата история. И така минаш един редовен ден. Оф да е, човек. Малко ми цепи нещо. Окей. Ако ми пита дали снимам, по-ще разбереш, пич. Аз винаги преди даскал, човек, се псувах с експозив. Да, е, това беше дължително, човек. Само към колко е жалко, какво завиждам. Okay. Смисъл, ако не знаете кой експозив, най-голямата трепка в целия свят. Цялата мата. Цялата мата, цялото GTA изобщо. Целият живот, смисъл. Смисъл, скалата не е толкова голяма трепка. Скалата. Като имам преди, че скалата отива в кетч, само си рекомира мизерните филми, човек. Така, че... Мумията 3, гледайте! Ай, чао! Чао, се биеш Джон Сина на кетчмания за трети. И само, и първата кетчмания, веднъж в историята, веднъж живота, мача на живота, само веднъж в историята и другата година пак също. Ще се пак излезна и бързи, яростни и 6, човек, трябваше да го рекламира и него. Не може само G.I. Joe да рекламира. Чакай сега. И мумията, човек. Мумията. Мумията не е излезла още, ама другата година като излезна ще го рекламира. Че? Трябва да дойде и за бързи яростни 7 отново в кетч, защото като излезе някой го гледа. Или скалата част в един епизод на мумията, бе? Да, бе, знам. Скалата в пълна част, човек. Ай, той Леня Стив Остин жив ли е, бе? Да, бе. На колко е? На 50, сигурно. Аз спомням още когато се биеш, човек. Да, бе. Там прибиваше Винс Маклен и цялото семейство, човек. Аз спомням веднъж, ето им набизаше метители на всички. На Винс Маклен, на Шейн, на Стефани, на Линда, човек, на всички от семейството му набизаше метители, човек. Аз съм винаги правя маповете за Дейзи и Саринка. Така. Чай сега, трябва да сложа Голстойн. Чай сега, къде трябва да сложа Голстойн? Ето... Чакай, тук не това не е стена, тук трябва да сложа Голстойн. Плуват някакви рандом дърт блокчета тук отре в къщата ми, но голяма работа. Добре, сега не изглежда чак толкова зле. Добре. После след приблизително един месец, ако пиша кит ютубър всеки ден, човек ще може си направи от бедро. Окей. Окей, дай. Дай, дай. Планта бомб. Момченце, ти можеш ли да говориш така като мен? Аз съм дядкото от комунизма. Едно време Станишев не беше толкова отворен. Ти бил ли си по времето на Тодор Живков? Знаеш ли колко много проститутки е имало по времето на комунизма? Отговори! Ами... Три. Откъде знаеш? Ето е много мъчително и бавно, че обаче накрая си заслужава, повярвайте ми. Не, ако още няма заслужава, не ми вярвайте. Аре, ей да. Аре, бе, човек, не мога да го нацъкам веднага, бе. Още се свикам. Между другото игра с лявата ръка в момента Minecraft. С лявата ръка държим
мишката е. С другата ми... лява ръка. Но... новата ми мишка за левичари, за това, дами и господа. Е, ние сме и двамата левичари, между другото смисъл. А, не съм свикнал... левичар, защото ми е протеже. Аз не съм свикнал още да игра с... да държа лишката с лявата ръка. Тишка. И това не съм го свикнал също. Аз съм го свикнал, човек. Верно, защото си левичар. Как ти е удобно, че? Да, аз си бържа при мен гъза. Е, аз е нормално, че. Нали си левичар. Ма някакво с лявата ръка си държиш пишката много удобно, човек. Е, смисъл да. И мериш дясната ми е много удобно. С дясната пак аз не мога да разбера, че не знам. Ще да така простия. Кое? Не, за че? А, кажи. Абе. Ара. Абе. Ара. Не. Ще така пълната простия. Не се заслужава, човек. Кажи да заслужава. Не се заслужава, смисъл. Аз не мога да разбера колко време ми отнема с дясната ръка, отколкото с лявата, смисъл, да. Засичи с хронометър, човек, виж. Аз не мога да си мера силите с дясна, смисъл. Да, аз съм с левичара, това е. Не мога да си мера силите с дясната ръка, човек. Как не мога да си мериш силите с дясната ръка? Смисъл. Еми, да я знам. Как така не мога си мериш силите с дясната ръка, не го разбирам. Аз съм левичар, не мога да си мера с дясната, смисъл. Кое не мога да си мериш с дясната? Силите? Как се мерят силите? Еми, мериш с силата, смисъл. Къде, на кантар ли някакво? Преди колко силно да удариш, аз не мога да си мера силата с дясната ръка. Аз ти бъде си, аз с дясната, човек, в мола пропуснах крушите удари, отзади ударих желязото, човек. Именно аз не мога да си мера силата. Видиш, смисъл, пропуснах самата круша и отзади това таблото го ударих, дето пише колко точки, човек. Просто си разбих ръката. Окей. Okay. Почти свършихме с тази тъпа къща, майна. Брат ми, така едно топо, майна. Аре, не ме забей в никой. Окей, успях най-накрая, че. Спе. Значи влизате в продавалник и си купувате белачка за чесън. Или влизате в сървъра тук и наспамва си трашите инвентара върху мен. Омайга. Окей. И ако някой... Това няма да е продавалник, ще е раздавалник. Раздавалник. Влизате в продавалник, може да си купите там с всичко, смисъл, може да си купите... Това е като eBay, хора. Ако знаете какво е eBay, човек. Влизате в eBay и търсите... Пишете си името и егенето, човек, и виждате, че ви продават в eBay. О, не! Също е в продавалник, смисъл, белачка за чесън. Кой би искал белачка за чесън? Замисли се, белачка за чесън, човек. И тя жената наистина си помисли, че ти иска да си купиш белачка, човек. Човек. Ако ме някой защо си помисли такова нещо. Аз съм химик. Е, някакъв дето в продавалник пусна обява, човек. Търся хора за рап група. Това беше ужасно епично, различ мисъл. Той е някакъв такъв пича като Джорджано, разбираш, и търся хора за рап група, бе. Аз направо се разгубих. Окей. Okay. Търси хора за рап група. За... Ай, кампо. Окей, чакай. Ще да изцепиш пълното простия, нали? Да. Ще кака един ютубър, дете му казва. Окей, ами мисля, че това е къщата, още ще довърша по-нататък, ще оправя. Лето да не е Алеф. Трябва да се деспавна тия неща, човек, само отивам на спаун. Лето да не е Алеф. Добре, тук сме, дами и господа, и сега. Само чакай един, който започва с Б и завършва на Е. Добре, че не започва с Б и завършва на И. А, жалка. Добре, окей.
Още повече не завършва много. И сега, дами и господа, това е всичко от този клип. Мисля, съм го разделил на няколко части. Вече го е разделил на няколко части, смисъл. Връща назад във времето. Първо го разделя, после снима. Да. Така че, да. Много е харесало. Играйте в PvP България. Дайте ми, айте ми. Мой някой SMS да ми пратите, ако искате. Не, базикам се, не ми пращате SMS и не ми... Не, айте и моми, да, защото не са, не ви костват никакви пари. Конечно не ви трябва, така че да, окей. Okay. Та, да, това е всичко от мен и от Химия. Ако искате още клипове тук, пишете. Бийте ни много на PvP, макар че не играем толкова много PvP, аз просто оцелявам и си развивам къщата, главно. Но аз цял ден играм. Но и ще цъкам яко PvP, но нямам, нали, разни айтеми, с които да ви бият, така че ако някой ми даде фул сет енчантната диамантен армор с диамантен меч и всичко. Просто пъти SMS за Legendary, смисъл. И какво е всъщност това? Еми, имаш всички команди, фул сет ти дават такъв Legendary сет, най-хубия сет в цялата игра. Окей, еми, значи на търкво изпратете ми Legendary сет. И това е, дано ви харесало. Много ви харесало и ще се видим... Yeah, ние сме децата. Не, чакай. И ще се видим скоро. Чао. Андробокс, чек. Не, аз съм фен на Андробокс. Добре, айде, чао. Чао.